прословутия кантар. Да видим Божо какво ще направи. И бушчетата дойдоха, между другото. Специален поздрав за братчеда. Оп. Боже се окантари. Уж тая има шпер, пък нищо не става. Боже е прав. Ето го е бушчето. Катери до преди малко. Това казвам и аз. Чакай да се дръпнем. Оп, газ! Излезе. Добре. Я да видим леонето. Оп, кантари. Ами то не може да се окантари, вярно, да, той къс и не може. Не може да се окантари как се. По-окантари се. Айде, още един на кантар. Ето, двете гуми се въртят. Берете се трака. Айде да бутаме. Айде шерпи! Айде шерпи! Назад ще излезе обаче. Айде, издрапа. Това е. Като нямаше LSD задна... Ама някой пъти назад не може. Сега. Карета.